След като информирахме Цонка, съответно за цялостното лечение, което ще бъде извършено върху нея и съответно върху зъбите й, трябваше да изготвим един много подробен план с доктор Маринов, какви ще бъдат стъпките, през които ще минем, съответно за изпълнението на това лечение, защото при едно толкова комплексно лечение с толкова много аспекти на лечение, съответно много въпросителни, много неща, които трябва да се планират много детайлно, няма как да го започнеш без план. Просто лично аз не бих стартирал такова лечение без план. Защото отделяш малко повече време за съответната планировка и знаеш ти във всеки един момент какво точно трябва да направиш, за да може да се случат нещата перфектно. Но след като и направихме една много подробна фотодокументация, която ни служи за изготвянето на въпросния лечебен план, защото колкото и да си записваме някакви неща, да снемем зъбен статус, много по-добре е да имаш подробна фотодокументация, която да седнеш и да разгледаш на спокойствие за колкото време ти е необходимо, за да можеш съответно ти да си визуализираш финалният резултат на усмивката преди да сте започнали с цялостното лечение и да можеш да предвидиш всяка една точка от лечението, какво трябва да направиш, за да може на финала всичко да бъде абсолютно перфектно. Стартирахме лечебния план с снемането на един много подробен дентален статус, снемане на дигитални отпечатъци. Това е едно сканиране на двете челюсти, на горна-долна челюст и захапка, което е в пъти по-добро от взимането на отпечатък, защото ни представя много по-детайлно цялата усмивка на пациента, захапката, движенията на долната челюст, абсолютно всичко, което ни е необходимо за една трансформация на усмивката. Но след като снехме целия зъбен статус, фотодокументация и сканиране, трябваше да преценим колко от зъбите, които са налични в устата на Цонка, съответно ще бъдат перспективни за лечение и колко от тях няма да бъдат перспективни за лечение. Имам предвид кои зъби ще извадим и кои ще оставим в устата. Имаше доста, не бих ги нарекал зъби, по-скоро корени, които бяха останали от много време, които са носили стари металокерамични конструкции, които със сигурност не бяха перспективни за лечение и трябваше да бъдат премахнати. И съответно след това минахме на останалата част от зъбите, които вече бяха под въпрос какво ще се случи с тях. Една част от тях, два зъба долу в ляво, наистина преценихме, че ще е по-добре да бъдат извадени, защото са били лекувани преди един период от повече от 20 години. В един от тях имаше счупен инструмент. Повечето каналите бяха стеснени до такава степен, че нямаше вариант да бъдат прелекувани и съответно зъбите бяха толкова разрушени и с толкова големи изграждания, че наистина не сметнах, че е редно ние да подложим един човек на едно толкова сериозно дентално лечение и да направим компромис с един зъб, който може да изкара една година, ама не е много сигурно дали ще изкара една година. Затова просто реших да подходим малко по-драстично към тези зъби и да преминем към тяхното премахване. Съответно това бяха два зъба долу. Другият ни казус беше горе в ляво, където тя имаше един мост, който се носеше от кучешкия зъб до шестия зъб. Съответно имаше липсващи четвърти и пети зъби. Съответно исках да премахнем абсолютно всички мостови конструкции в нейната уста и общото където може да поставим импланти, да поставим импланти и да възстановим абсолютно всички липси с импланти. След това да преминем към останалата част от лечението, която беше прелекуване на съответни зъби, които не бяха лекувани добре, не бяха запълнени добре каналите, съответно зъби, които са перспективни за лечение. И след като преминем през основната част, т.е. ние си подсигуряваме една здрава основа, върху която може да направим красивата част от трансформацията, т.е. самите корони. След като се премине през основната част от лечението, започваме да планираме останалата част, т.е. да направим дизайн на усмивката, да направим визуализация на новия дизайн на усмивката, да планираме дигитално абсолютно всичко и чак тогава минаваме към финалният резултат. След като изготвихме подробният лечебен план, първата стъпка, която трябваше да направим е да преминем през цялата хирургия. За да планираме правилно една хирургия, ни трябват няколко неща. Първо, пациентът трябва да си пусне съответните кръвни изследвания, за да видим дали всички необходими показатели са в норма, съответно за изпълнението на една такава хирургия. Колкото и леко да звучи, съответно поставянето на имплант, всички тези неща, това отново си е хирургична интервенция и ние трябва да подхождаме към нея абсолютно сериозно. След като направи пациента съответните кръвни изследвания, всичко е в норма, може да преминем към направата на скенер. Съответно скенера е 3D костна снимка, така да го кажем на най-разбираем и достъпен език.
Тази снимка ни трябва, за да може съответно да видим какви са обемите на костите, там където ще бъдат поставени имплантите, да може да си планираме хирургията на 99,9%, т.е. ние да бъдем подготвени във всеки един момент по време на хирургията какво трябва да направим. И най-важното е съответно да си подберем правилните импланти за случая, защото импланта е изключително важно да бъде планиран вярно и коректно, защото при една лоша планировка стигаме до там да чувате организма ми отхвърли импланта. Това е нещо, което се случва, но не е заради това, че организма не е приел импланта, а заради много други фактори. Съответно, за да направим скенера и да може да си направим планировка, ние трябваше да премахнем всички металокерамични конструкции от устата на пациента, които така или иначе вече бяха за смяна. При наличието на такива металокерамични конструкции в устата и направата на скенер не може да видим толкова детайлно заобикалящите ги тъкани заради отблясъка, който дава метала на рентгеновата. Но след направата на скенера направихме една подробна планировка на хирургията. Обсъдихме абсолютно всички варианти, които са необходими за извършването на операцията и съответно решихме да преминем към хирургията в едно посещение. Тоест цялата хирургия беше извършена на един етап, за да може съответно приема на антибиотик да бъде сведено до минимум, съответно травмата да бъде не сведена до минимум, а ограничена в едно посещение, т.е. да бъде по-кратък възстановителният период. Идеята беше просто да преминем през хирургията на едно посещение, ако пациентът е съгласен с това нещо. След като направихме всички необходими подготовки, премедикации, инструкции на пациента, записахме час за хирургията, като по време на хирургията поставихме два импланта на място на четвъртия и петия зъб горе в ляво, поставихме два импланта на място на извадените корени долу в дясно, това е позицията на шести и на пети зъб, и съответно извадихме четвърти и шести зъб и на тяхно място също поставихме импланти. Вкарвам едно уточнение, че ваденето на зъбите и поставянето на импланти се случиха в едно посещение, т.е. нямаше екстракция на зъби, изчакване и слагане на импланти, всичко беше направено в едно посещение.